Bravo. Ajde, Maleš! Dečki, dečki. Кой тренер са на матч? Никой. Камачо, кой тренер на младеж бе? Никой. Кой тренер на младеж? Никой, така сам. Добре. Мали се знаете си. Ой, Запита да без попита. тренер са бе. Да. Горе, без тренер са. Така е то стария игра, гледай. Ей, чиката бе. Айде! Сърник. Ajde. Ще я видим бе. Браво, браво. Оти бе. Ti mi chiama много далеко. Валандово. Трябваше да ода за Валандово, ама не дек. Ajde, mašinerio, Maleš, ajde! Ако иска ли никъде от по тебе? И там, ще е това. Вече си ушъл. А? Не бъде толкова далеко. Цветовски. Ето, е там. Добре си трики, не знам това дали седмицата им е тук, Антонио да е папа. Или не работи. По полицейство. Попробвай си. Пио се провалиш. Кой? Рудър. На кое? На пет. Малек, на кое? На осмо. Ама не спада. Айде, Попе! Тебе я провалил. Славе! Води на ту! Сува да ми е донел картончо да сам им. Оди. Браво, Стоянчо. Браво. Добре. Браво. Стари. Няма, ама си сега пай мога. Не бива, мерако не бира. Мерако не бира, да. И гадин за да ме добър, Хоси. Това иле! Все Бориса! Ти за това да вардиш. Не се кара на колега. Рол играм? Игра. Он е повлечен малко назад. Не беше. Ябо, капитан, я тук. Хайде ветка, да ме да го търчи на средината. Я тук как дебил само. Владал се. Сега па не го шатирал. Ko si šatiran.
Кой? Перл за... Той 11 до Дикия, Петковски. Айде, Шонке. Той е много добър. Така. Поти диго. Браво, майсторе! Па не чеше да дигна, ако не речеше. Команди готова там. А можеш ли по-да гледа? Капитан, да му плаши. Изгуби, няма защо вече. Да, почвам, ovo. Bez raci! 3-4. Браво! Не трябва да получи, он гол. Можеш да ми номиси, че без? Да, ще нека него съвърте на. Него да удариш, че ще... Фанеш ли това? Ама дали че му дойде втора? Ще дойде. Първата ли? Колко те пак? Тук? Не, там. Там. Там близо до нас. Наши грешки. Обсете, деца. И сами си обсет, майсторе, сами си Offset си. Вие че делите дневницата що бе? Рянчо, не му давай да се завърти тамо. Вашата мана, ма. Виктори са високо. Седни, айде, седни. Тук си е резервисан. Така ли, камерман? Да. Пропуск си имаш. А тук си. Платена си. Псак. Ти роти коруко. Съжалявам. Това те тук гледа. Него не играл. Може да познаем в тия дресове. Не мога па некоя ногата по Свети Никола нещо па да го повреди. Он си нещо поради, ама.
открило. On makar se to za mene ne je така, jeli? I pa da ti Gospod drugo i... Аз не мога да им познат това. И петеле, брат. И петеле. Проведе корем. И петеле към болно. Проведе ли си? Чими на болът правен. Няма го двете ли. Са рудавке с табелата. А? Пето ли? А дека може да се види кой къде on je zeman. е салдо? A imate Къде е салдото към... На интернет. Телефонът? Абе на интернет има Ще и искаш да знаеш, кажи що. Батка, не така. Профил, особово е профил. Особено е, че Особово е профил. оно, че си... Добре, ти види, струбича. Не ти е бодал от тук, ти видиш, че може го подигна. Трета овче поле. Овче полето. Они... Леги могля да се квалификува. Взема много пари. А? Взема много пари. Викаш на върховци. Не беше по време 0-0. И още го не си града. Тия дресови, ще не мога да голям. Тия скопелчета игра. До 11 това е. А? До 11 Тия не има предвидено на спайни, къде на спа. На вече преки. Не може да го живеят в спайните. Долу да не гости. Ние пред това не знам, некъде приятели са се вели, дека си. Право да трябва да отбира пензия да бъде горе. Може да отбира. Важно потресие никой. Кревета да може да много дека ти после другите вече къде Кико. Но какво да направим? Къде Кико. Ама това е било пред Там бе. Значи той тя, така да гледа, ти знаеш колко ни да прави ден? А сега колко де? Особо много ли бега удори. Но няма идея изгубена. Тук той е бот, че го изгуби. Ти си смали. Да. А сега па, защо не кажеш да те пчува? Това ще дочи. А, дека се губи са. Да, но Що ме гледа, че не? не водеше Зорен Малис 2-0 и 2 после завърши. За Дойно. Второ половина, 3 гола. После да победим пак да бъде. А те пас Струмич?
Един двата там. Знали се, уних е тук. Се работи. Айде бе, клад, бе! Криви се. Тия зорени, тия и това направи. А Пешо се откажа ли се сега? Не, беше че игра. Он игра с локомотива от Карпуш на Беканица. Там игра в Скопие. Аз съм Кое може да издържаш финанси? Рекате, че издържат. Ама не може, това е кит горе история. Това е кит горе история. Там локомотива е. А, не, приех, че го надал на ти. Ми продаде това на този газът. От брегалните А малко е, ама продаде и на това. игра си пазар. Коне, конето. Пеше. Интересно, няма ни чепкало бил. Повече пропастиш и мараш. Имаше някой. Овокал се Ще го даде. Да намеси някой от а не ми изпадай. Дека. Стали ги, Нема не ми тук изпадай. Да изпада. Айде! Ух, дева, маме и дева. А, искаше тук. Да го на него за това си ги. Дай му бе сега дето, освободи се. Да върна си ги, да върна ги игра малко. Ей, айде, гол. Я го гол. Я го, бе. Браво! Браво, майсторе! Офсайд бе! Офсайд! Ние бацкаме толкова интервю само. Я рядом човек, рядом. Кого да? Боки с колата ли си, бе? Не си, але? Кой го даде гол? Ерол Пилов. Що не шубуни? Фаул е било. А би иска да го да му еба мачета. Беле е на центъра лопта, защо иска? Сама му дай бе да му еба мачета. И на копелето. Кому ще питат да носи такова дреси си като ти? Не знам, а такова беше съм хора. Ама не, играчите са как? Няма шанс. Истия дресови. А? Истия само... Жът ли, зелен ли? А? Червен ли? Не. Има на трака идея на ръка. Деви ръкави. Не, ще има. Червена трака идея. Ръкавици носи. Те имат две шанси. А тия нема ли шанси?
standardni dresovi. Тие се данъчни троши. И саса идеш и с такива. За комплет зелено за це. И саса идеш. Са са все зелено, нема црвено. Kada mu rudar, А тие ги дадат не малиш. Ние даваше сино црвено. вие боята на малко. Мале, бро. Са омладински футбол си куп. А? Що? ОФК. Малиш. Деко младицки. Ами така, общински или омладински? Не, това. Не, нищо не е. И ОФК го пише, али? Що ти го пише? Охтиски футболски клуб. А? Охтиски. Общински. Общински. Не да може, но Sad ti kad ti sad stura plašali što Има и млади деца, бе. Мамо нема. tvoje što vide ОФК, njime, бе. ОФК Белград. postala trenira tvoje. A? Oči, много се зова. ne беше лош. Не беше ето. Neka se rastrči. Яла. Мале, каве, мале ще бъде шанс. Ден нула даде, мали, бе. Играто е моя да разиграл се малиш бе. Клуба аз. Да оставя да изпад. Savić, neka И бегалница отишла за гола, оди. Офсайд е цело време, бе, едно метро и повече. Могao оди, ама тогава и по нем познава ти. Дай бранчеве, бе. А, коля въобще не дига. sve dobro što ima, subira jedno takvo vreme zemlje. Да не беше такова, че не болиш, болиш. Знаеш, дека ще си мислил, тогава се скърпата. Батка, можеш от туа да дойдеш, бе? Pa nadam me, hajde me izmišlji tamo. Život me fajn, neka vidi, sam ne dal be, da go napravi. Ne, čemu se otpiramo, bate. Теле. Gledaju Evropu. Da. Đorđo Pedro se ubio najviše А, не, морах да не се сплачват. Не съм го дихтар. Drugo, ja ti je neći foja u centar da dam. Как ще се направи това? Ego, tu u centru, Колко се една гостува. na prisjeni što sam bažu Ама не беше тук игралището. Не беше тук. i kare. Nekad, Мисля си, че там беше. ko je tu da više isti? Znaš, tuka samo това свечонца да горе беше земеделската. Аптека бе. Земеделската аптека. Там Министерство за земеделие. Шичи. Там беше свечонца. А си ще ти болиш, ти си смъртили за това, дали ще на крава на Крава, това е земеделие. дейци беше. Варда от Падец. Мардар от Тавец, може да си тогава брак, че моля беше. Изтърче, доведа един шашък. Ки подбитно Ама ти не беше с язви пари, бяхме с ламбра. Варна си дига аптък, това извади ние. изтърче и Си е добър. иде на Тина, Leđa! Igra be strana. Абе, дай я пред време, бе. Пред време се дава, бе. Лезе, Матия.
Точно първи си беше. Пада доле и долу ще на реката. Нема. Аз нема смисъл. Там ми се удобно така. Тия посла мало школа ще ги патиджанци. Когато макнуваш, там маше с патиджанци. Ej. Basi mačice. Imam čučko kao da mu zime dolgo sad da donesam. Imaš neke albama, ne? Така е, вика да дойде, да едно дойдеш него, чину не е викал да дойде. Izmjena da će ima. Нека да може да хвърля да бъде. Стана си голма, но... Дивно. Панай, море! Сигурно. Що се будите, бе? Ага. Hoće mu izbjegiš. И ние към гата я знаем, не знаем баш футбола, но... Не. Да платим там. Абе не знам на шестка какво Аз ще го в гола, бе. Hoće li? Гола ми! Беше баща ти ga погоди. Sudija, čekaju to sa Simalenči. Ja su se uvedeni po Bosa. Možda je to Hej, hoće li? Ой, тебе... И ти кажи. Гара, няма. Си добил на гол и се смея. Явно. Голи лопта на това. Така да е мали любили. Не се слави ти. Не, падаше гол на него. Ако ама... Падне ще бъде... Кой malo сега тук? Айде! А лежи! Да. Значи, като 80 и... Последно време, знаеш как ми да избира се до Една не ни дава Браво. Да, Офсайд! Офсайд беше! Бугарин обрани, два панчунчета брани после, Мариан Илиев, не пред Мариан Илиев брани Максим. дали има заден да няма После Мариан Илиев посередес и после Който изостане. Панче да е къде знаеше да отбрани. Това може да тръгне глава, може от център. Води му! Давай, клуба, бе! Ще колко има до края? Определено за Фанай предаден. Това да нас предаден и 5 чув наби тук, един ни по един време, може да се кинете си 5 за един да е поднова.
Dobro je, dobro ste baš karirali. Не знам, Tako da brate 15 uzeli. Aha. Ето на главата, ето. аз само много. Ajde! Dobro, ne, nema. Aj sad! Sad nema opšte ipak. Ima, samo vas vidite. Това ли е скопското? То! To, majstore! Еролго. Arniće. To je Verodi. I da go naravno. Да се отлепите. Да се наплашат от някаква златна. Kofovs. Nemoj sad ovaj veter. Oni si vodi da ga izgubi. Има седмица бройка. Izdiš nagole. Не дойде малко слънце от катърна тук да го навърна. Бати чекна. Не цели. Не може го. Сега гледах тия кровати, тук когато видиш от интернет, които на тези, с такива. Познаването на долния край, такова, кърмихната ще е шаховницата. И така, с тия дигните носи. Се вика да прави разки да спаднали от авиони. Тима дюмус. Опазно да ни дава пиеня, ама тия са си. Чима чутеско. Mali! Яхмура. За пари да се залага. Така швейчка, де. Влизам го. Така. Bravo, Maki! Ajde, gdje smo tuka, be? Ja sam še gledaj tuka. Ja sam si sad duci Nije se smikara. Smikara kako ja. Tek še izbiramo pojena. Od tam Mitka, pov gol, direktno. I Bigovi šašava. Prva liga bi bila. Дето побай в прва лига. Провокатор. Значи беше ли кръста къде не? Излязаше вън код ли минута? А? Кой? Панджият. А? Заедица на публиката. Не калпа. Не мранеше. Напред да Марадона се организира да се върна. Кой? Марадона беше. Да.
Великата ли тренира, Езиката. Изхвърлява рова, ако велика пияка, изхвърля. Иска малко по-кръвко. Он трябваше да не игра Иска да очеква жертвите и си. там са кои долу да не те може да ги така Ами искам да те рече, може да се удари да гласа. Може да има волните да дете. А? Той мук ли да шел е 20 метра. Ама това е да си човек от тебе. А на наши не дава. Чекал това. Да, сантиметри не са гледани. Бързо, ама. А добре, че така ти не ти Аз качих каписка. Знам, признавам. Веримо što se голата наша да се Признавам. Јас не го знаеш дека Зидан каси Така е. а оно било до начишино сапати не е било Браво, браво, нека лежи. Адире, бе! Здравейне бе това. Ай, студено са, не се разправя. Степите се да го! Ага, причинат да си идват. Глуми, деликатно. Що ти от тук? Опете му вземате си. Нека си тук запършва направо. нека прекидат баре да си Отчини да види. Таков ти да видиш, ами играеш че трябва да мислиш плати. И после платия, и била и дава, и да страница там тока. И това без това, без таков, без трябва да мислиш. Тук се вкара, тук отчини назад и да
Гърши са. Няколко тъпчат децата. Гърши са. Да, така. Децата, гършите, не си мислят само на фаулове, за да мускуват се зад картони. Там още тия работи. Вече години, както открит това да скупят зад картони, се плаща. Но аз не чакам, просто не интересува. Това е негативно, това е за мен глупо работа. Ей, това е Zato se ne na to tamo on čuva mač. Он изляза победа в Лондон. Него Не играха аз сталата. тут и где голмана се посадиха в глас. Него и той е започна се тук през печенч. И там ги предето, тогава, ако знаеш, викам да бурите. Да носят и позад пава. Не си жи са сега сталата. Ами имаш аз мече вържеха. Да. Изберат малко от Ярко беше добре. Айде така, сиде! Браво, Митка. Браво, Митка. Pagamos pau por menos. Я съм завел от задъмите отгоре през езерото, отгоре бигирам. Това доста за малък сега. Почина не хора доста. А? И председателно събранието да се готви. Да. И завърши тук с Гимназията. Ajde sudija kaj! Това се папово и резултат. имаше интернет. Ти учаш тук и крапоци, Ajde Makedonija će gledati. Иначе интернетът беше. Оле ли беше сала снимка дивна вика. Вика горе. Ага, знам, знам. Там беше интернет. Горе сала с Янка. Ja ga ne mi zvoni da se treba što utiš. И вика Ромчета там. Pa da reći odin tako. Вика сбрикнало и канали. A jak dam ne šutim. Нищо нема. Šveka sam pa da go napada majti putu da pa nađe. Сам се може.
жълт картон. Провокации. Ти се скара там. Отнете му вземате тебе да му е по мачета да му е. А, запеш оттам, диго. Еба му мачет. Абе не се карате вие, не кажеш каква се кара, не вай. И на алкохолича. Ба му мачет. Među njih si se skarao. Ne valja, това nema възпитание. Тук ще учиш, стари бор ще учиш чисто. Отвени си рекве. Така, Не е дозволиво това в мален да се прави. Да, това дигото. Да се тепаш. Поговори са на иската. Значи, малеш да разкажеш да свети. Во место му е на дома клуб. Сега е варе. Не, не. Lađem od gulu. Спавна. Спавна. Ами тук. Сама изгледа. Носи топла вода. Се виеше на партизан на чушата на чешка. Почитал дека ето е здравие на чешка. Трябва да го чека. Това. билярдо, тирбе, Ами, падаше ниско. абе спада. Един, два башамайка плюс. И това фана. Това е жена, да че това е цвепото. Видя. А това е деца. Интерхаус. А? Интерхаус. Не знам така. Не може да